Здравейте, приятели! Аз съм Митко и днес ще играем Clash Royale. Ако ми харесва тази игра, ще направим поредица. Преди да почнем няколко битки да направим, сега ще ви покажа моя дек. Това е моят дек с Валкирия, Мускитарка, Witch, Giant, Принц, Мини Пека, Скелетони и Бейби Драгън. Това са и другите карти. Сега ще направим един батъл. Така. Извинявам се шума, но татка брат ми го прави нещо като на инат. Така. Ето, щупихме от първата кула. Ще запутиме към втората. Няма да сме направо за трета, но ще се пробваме направо за трета. И ето, взехме и трета кула. Това беше първият батъл, приятели. Няма и 2 минути и съм свършил. Шопа, нещо специално. Ето, качих даже арена пред вас. Ще взема джемовете. Да донейтна. Така. Мършним бада ще направим. Така. Някой не гледа, но не знам точно кой е. Стана лошо, трябва да куваме балона да не ни чупи кулата. Взехме кула, но нищо. Ние ще атакуваме да не ни взимат опа друга. Така. Чакаме да ни зареди. Добре, взехме друга кула. Пускаме скелетна армия на тези наши приятели, които искат да атакуват. Така. Чакаме еликсирче да ни зареди. Сега стане лошо, но има принц. Ето спряхме и тази атака на принца. До мен е дането БГ 1012. Обади се, момче. Хало. Благодаря да е абоната. Хало. Ако не сте чули, той благодари за 50 абоната, които са ми предоставили. Нещо. На инат ли го прави он като брат ми. Какво? Гледам сега той играе Clash of Clans. Такъв живот. И хората не е да кажа, че олимпич направо го разбирам. Именно. За го с 98%. Именно. Слушай ма бата. Кой би? И той. А първата битка аз бих. Ай ще направим още една. Може още една-две. Да възстановим. По-скоро ще една. Ще направим една, за да... Ще довърши тази, да не са много дълъг клипа, няма. Защото по-добре повече клипа да качвам по по-малко време, отколкото
повече време да ви бавя. Как иде така? После какво ще махнем звука, бе? Айде де. Ще пусна скелет нарядом, не да забавя. Да има. Хубаво като има, лоша като няма. Дай, Джайант! Браво, момче! Това трябваше само от тебе. Всаки ти го тъмна тази валкиряки. Това валкиряки са пък ти го прави. Ама това пак по-гаден баундит на това. Индианец. Ако не сте виждали бързив човек, трябва да дойде 0-0, когато може да по-скоро. Айде, струши! Им друга да гола. Митре, клипа му размахнем звука, брат. Спокойно. Така. Това беше за това беше днешния клип. Ако ви хареса клипа, абонирайте се и го харесайте. Това е от мен. Довиждане.